Вие гледате Code Health TV, а това е предаването с галактическия триъгълник. Три ъгъла на бизнес, изкуство и спорт. 180 градуса. Та даже и наука днес. Да. Защото на гости ни е млади астрофизик, физик и какво ли още не е, Християн Михайлов. Здрасти, Крис. Привет, момчета. Удоволствие. Много хубава тениска си дошъл днес. По случай годишнината. То да, то ми ще е минало време, като го гледат нашите зрители това, но все пак. Да. Така, хубава няма символика. Проблем. Какво не знаем за Гагарин? Не знаете, че е бил нисичък. Да. Също бил 1,50 и колко каза? 1,57, нещо такова. Да. Да. Но все пак суперзвезда за времето си. За... Ето, понеже тя капсулката Восток, тя е била малка и той Сергей Кралев, там, който е бил отговорен за програмата, изисквал да бъде космонавта, който ще е изпратен, да е под 70 кила и да е сравнително нисичък, нали, под 1,70 м, за да може да се побере в това нещо, съответно, и за да го изпратят. Добре, има много критерии за един космонавт. Какви са критериите за един млад астрофизик? За един млад астрофизик критериите са да знае физика и математика. Сухо. Научно отговаряме. Не. Другото допълнително нещо е, че човек трябва да има въображение. Не помня кой го беше казал един голям математик. А той казваше така: поетите стават поети, защото нямат въображение да бъдат математици. Yeah. Да. Страхотно. Ходне. Хареса ми въведението с галактическия триъгълник. Да, да не. Напипах ли нещо? Напипа. Има такава галактика, Triangle Galaxy се казва, галактиката триъгълник. Тя не че изглежда като триъгълник, просто. Ти много хубаво казва това въображение за тези неща, които ние наистина като нормални хора не можем да си представим колко огромна Вселената, какви обекти галактически има. Това как го побира на един обикновен човек, това не се побира много добре в съзнанието. Ти оказа много добре, че трябва да имаме въображение, трябва да имаме много познание и тези двете неща да се комбинират по някакъв начин, за да станеш астрофизик. Основното нещо в науката е, че тя комбинира в себе си не просто наука, освен скептицизма и разума, който трябва да има, който е присъщ обикновено на всеки учен, трябва да имаме и доза страхопочитание към Вселената и именно това въображение. Тъй като, както Карл Сейган, любим мой популяризатор, често казва, науката, разума може да ни води от точка А до точка Б, пък въображението да ни води до светове, които никога не са били, но без въображението ние не можем да стигнем никъде. Тъй като ние, за да най-малкото да генерираме нови хипотези и нови идеи за Вселената, ние трябва от някъде да ги вземем тези неща. И резервуара, който ни дава тези идеи, е именно въображението. Как би обяснил на човек, който никога не е имал допир с науката, освен училище, с какво се занимава един астрофизик? Звучи епично. Аз съм астрофизик, но какво реално правиш ти? Само звученето е епично, но ако човек гледа отстрани това, с което се занимава един астрофизик, на лаиците, така да се каже, вероятно би им изглеждало суховато и скучно, тъй като през повечето време, нали, зависи от областта, в която се намира дадения астрофизик, бе, през повечето време човек стои пред един компютър, програмира някакви неща, гледа данни, обработва тези данни и така нататък. И се моли накрая, след всичко това, което е направил, накрая да излезе хубава графика или хубава картинка или нещо подобно, което после да показва по конференции и прочее. Чакай да задам въпрос стил Стойчо, да. Керет, който много харесвам. Не говори ли всъщност този учен чрез компютъра с звездите? Да, има такава аналогия. Да. Астрофизиката по своята същност е, така да се каже, разпит на Вселената. Защото ние през цялото време един астроном, като отиде, да кажем в нашия случай нарожен, да наблюдава, той цяла вечер стои и наблюдава звездите просто. И по някакъв начин се опитва да разбере какво му говори Вселената. И за добро или за лошо, Вселената има математически характер, така че нещата, които ние приемаме като сигнали от Вселената, после трябва суховато да бъдат обработени. Но зад, ако поставим на страна всички тия сухата математика и сухата физика, с която обикновено хората свързват, примерно, училище, университет и така нататък, всъщност голяма част от това, което един физик, най-общо казано, прави, е да разсъждава за Вселената. И това е нещо, което всеки един човек в даден етап от живота си прави и всъщност, макар и на хората да им се струва сухо и скучно, в крайна сметка удоволствието от това ние да разберем нещо за Вселената и да разберем как може да прилагаме тези неща, които научаваме за Вселената, е достатъчно, че да изпълни духа на човек.
А ние знаем, че астрофизиката, квантовата физика, като цяло физиката, нали, се дели на две. На теория, на теоретизиране на някакви закони или, или теории и практическата част, която е доказването им. Това, което разбирам, че повече вече на компютър се доказват тия практики, а не просто да сблъскваме някакви частици някъде и да се надяваме нещо да се случи. Значи, има... За упростение, хайде да разделим нещата на три. Значи ние имаме експериментатори, имаме и теоретици. Под теоретици хората веднага могат да разберат типичния физик, панталонки до тука, нали, химикалченцата, нали, училцата, и той стои вкъщи и на едно листченце разписва разни формули и така нататък. Нали, шегувам се, разбира се. Ако знаете и Ричард Файман, ако сте го виждали, и много други теоретични физици, дори Айнщайн, всичките са малко шашеви. Нали, така че това с панталонките е стереотип, но идеята на хората за физик, когато те си представят някого, обикновено си представят теоретичен физик. Тъй като теоретичните физици, това, което те правят, е да си стоят с едно листченце и една химикалка и да смятат някакви неща и да извеждат теореми, формули и прочее. Като основната идея там е чрез този математически апарат, тази математическия формализъм, на който се подчинява Вселената, е чрез него ние да се опитваме да открием нещо ново. И съответно, ако ние достигнем до някаква нова хипотеза, например Айнщайн, той разписва своите полеви уравнения за време и пространството и казва, добре, я да видя дали това мога да го опиша по този начин. И ако се получи, предлага тази теория на експериментаторите и после тия експериментатори хващат това нещо, което Айнщайн го е направил примерно. И те, разбира се, трябва да го разбират в дълбочина, за да могат съответно после да направят експериментална установка или съответно какъвто и да е друг експеримент и да проверят дали това, което Айнщайн реално е предложил, е вярно. И тази динамика между теоретици и експериментатори е непрекъсната, като едните не могат без другите. Ако се занимаваме само с теоретична физика, буквално казано, ние можем да измислим какво си искаме. Математиката ни позволява ние да си генерираме каквито искаме хипотези, да си доказваме каквито искаме неща, но ние трябва да имаме ограниченията на експерименталните факти, които да ни кажат, добре, тази хипотеза за нищо не става, тя просто не е разсъждение във въздуха. Но ви казах да разделим нещата на три, тъй като между двете е тъй наречената изчислителна физика. Това е, което повечето хора в наши... Това е, за което повечето физици в наши дни се занимават или прибягват до него, пищат нещат. Тъй като голяма част от всъщност от информацията се обработва не чрез компютри, но изчислителната физика изключително много набляга на симулации. Тоест, поради факта, че Вселената е много голяма и има неща, които ние няма как да видим в реално време как се случват. Например, как се образува някаква звезда. Ние можем да наблюдаваме, примерно, някакъв молекулярен облак, който представлява буквално облак в космоса, от газ, прах и така нататък. И в тези молекулярни облаци, с течение на хиляди милиони години, има процеси, които се случват, които довеждат до образуването на звезди, планети и прочее. И ние няма как да наблюдаваме в продължение на милиони години този облак и да видим как става това нещо, затова ние по някакъв начин трябва да проверим на базата на разбиранията, които имаме в момента за физиката, как ще изглежда това нещо в бъдеще. И ние вкарваме, моделираме нашия облак, ние сме го наблюдавали, знаем неговите параметри какви са, вкарваме тези параметри в нашата програма и пускаме законите на физиката да си изиграят своя ход в продължение на, нали, компютърни милиони години и виждаме какво се получава накрая. И това е общо взето изчислителната физика. Значи той един физик си е и програмист до голяма степен. Да, така, физиците не могат, за добро или за лошо, по-настоящем физиците не могат без програмиране. Това е. Кои са големите тайни, които се опитваме да разгадаем в момента в Вселената? Едни от най-големите тайни са тези, които са останали още от преди 50 години. Това е началото на големия взрив, какво го е поставило, откъде сме дошли, съответно ли, това е свързано с астробиологията. И общо това са двата най-големи въпроси, които се опитваме да разрешим в момента. Има много други въпроси, които са по един или друг начин свързани с това, какво представлява тъмната енергия, какво представлява тъмната материя и прочее. Но двата основни най-големи въпроса са тези, които от край време си стоят. Защо има нещо вместо нищо?
и откъде сме се пръкнали. Колко сме близо до отговора на тия въпроси? Не мога да ви кажа на това. Никой не знае. Никой не знае. Не. Ако знаехме, щяхме да одобряваме времето до откриването на отговора, ама не знаем. Така че... 42. Да, 42. Да. Стана ли отново готино да си да се занимаваш с наука? Някакси аз забелязвам един такъв, една така революция. Хората, които... Сега в момента е модерно, готино, интересно е да се занимава с наука. Мисля и не се темосват хората, които са такива, не ги приемаме вече с училцата, с мотаните, които са ги били в училище и така нататък. Да, вече е престиж. Нов тип рок звезди. Да. Виждаме го и в световен мащаб с предприемачите, които занимават с наука и така нататък. На какво се отдава това според теб? Значи, аз съм млад, но си спомням времената, когато не се гледаше с добро око на хората, които играят видеоигри, на хората, които се занимават с физика, математика и така нататък. В интерес на истината ми е много трудно да проследя как всъщност стана така, че изведнъж астрофизици, инженери и прочее да станат буквално рок звезди и да бъдат толкова популярни и да грабват интереса на хората. Под хората им пред младите хора, тъй като възрастните, те поради дисциплината, която им е наложена, те си имат интерес към науката и знаят да уважават това поприще. Но в интерес на истината и на мен е много чудно как е започнало цялото това нещо, учените да се приемат за рок звезди. Хубавото, че става. Хубавото е, че става. Този процес, един Илон Мъск е най-голямото доказателство в момента за това, как един инженер, един човек на науката до мозъка на костите си, в момента е, може би, една от най-популярните личности на Земята. Тук идва въпроса. Финансова ли е причината да са готини хората, които занимават с наука? Това не мога да ви кажа. Особено при нас не е това причината. Да, това беше следващия въпрос. Не, готино е да се занимаваш с наука, обаче готино е да се занимаваш с наука в България. Имаме ли базите, имаме ли това, което е необходимо, за да наблюдаваме звездите, космоса и така нататък? Първо, за да се занимава човек с астрономия, България си е благоприятна среда. До известна степен, сега в зависимост от това с кой колега говорите, ще има разногласия и спорове по темата. Но астрономията, за наше голямо щастие, е отворена наука, тъй като данните, които ние получаваме, са от телескопите, които са общодостъпни за всички. Всеки може да изиска наблюдателно време и да си наблюдава някакъв обект. Или дори ако щете, може да вземете данни от архивите на телескопите, които са в космоса около земна орбита. Тъй като тези данни са огромни, примерно един телескоп Кеплер, той има десетки хиляди планети са наблюдавани с него, нали, екзопланети. И човек, ако тръгне да се занимава с обработка на данни, просто влиза в архивите на Кеплер и може да си прави наука съвсем спокойно, дори тук. Не е нужно сам да си търси данните. Може съвсем спокойно да използва данни, които са вече готови от други астрономи. Но вижте, за другите области на науката, там вече е малко по-трудно. За наше щастие и в областта на елементарните частици също сме доста добре, тъй като имаме екип, който е в ЦЕРН, така че редовно пращаме, а и в Дубна също се пращат редовно хора, така че от гледна точка на... ЦЕРН, да кажем, където е големия... Да, големия дронен колайдер, точно така. Не сблъсквателя на частици. Сблъсквателя, да. Където... от гледна точка на... На тези две базови науки имаме голямо поле за изява дори тук в България, но за останалите области нямам кой знае какви наблюдения. Допускам, че положението е малко по-трудно, тъй като, например, ако някакъв физик се занимава с кондензирана материя, под кондензирана материя разбираме всичко, което около нас е такова. Обикновено нещата, от които са произведени всички неща тук около вас, в някакъв момент са минали през ръцете на някакъв физик. Нали, той е сметнал какъв да бъде този материал, каква да му е здравината и така нататък. Химици и физици, които се занимават с кондензирана материя, правят нещата, които са около нас, нали, в комбинация с инженери. Така че предполагам и в тази област човек може да намери много поле за изява, но това е, но при тези физици това би било възможно, ако се занимават практически в някаква фирма да правят нещо. Но вече за чиста наука да правят, там вече не знам как стоят нещата. Предполагаме много трудно. Дано се го правят, защото имаме нужда, има много български учени, които са на световно ниво. И които бягат в чужбина. И които се налага да бягат в чужбина, да. Аз по-мейнстрим въпрос искам да ти задам. В момента една от големите теми, от които света се вълнува, е темата за Марс и колонизацията на Марс. Какви са твоите наблюдения? Възможно ли е това да се случи в следващите
50 години, да кажем. Напълно е възможно, да. В момента и руснаци, и американци, и китайци си правят планове. Първо, да. Руснаците и китайците правят планове за създаване на база на Луната. Като те, американците също имат такива планове. Артемида, мисля, че им се казва Артемис. Мисля, че им се казва програмата, която искат да, с която ще започнат реално да правят база на Луната. Също така, в момента ставаме свидетели на първите опити за колонизация на Марс. Обикновено всяка една колонизация се случва на няколко етапа, обикновено три етапа, нали, три фази. Като първата фаза, дори исторически, ако погледнете, всяка една колонизация, където и да е било, се случва на същите тези три етапа. Първо отиваме на някакво място, оглеждаме терена, после пращаме първите хора, които да направят някакъв аванпост там на това място. Покръстваме и шегувам се. Да. Пращаме някакви хора, те правят някакъв пост, виждат, че има някакви неща, които им пречат, други хора, нали, растителност, така нататък, изчистват това място. И докато траят там, докато трае изграждането на онази нова среда, било то град или да го кажем колония, докато трае изграждането на тази нова колония, казваме, че трае втората фаза. Като третата фаза е вече установяването на тази колония като самодостатъчна, така че тя сама да може да си произвежда продукти и да има някакъв принос отгоре над собственото си съществуване. Тоест, втората фаза е да се установи присъствие на това място, като присъствието се подхранва от външни източници. И когато вече това присъствие там може само да си се подхранва, да си стои стабилно на това място, тогава казваме, че е завършена вече и третата фаза. Първата фаза за Луната е приключена отдавна. Хора са пращани около 6 пъти, мисля, ще излъжа, са пращани на Луната. Били сме там много пъти, много луноходи са пращани и така нататък. Знаем достатъчно за Луната, така че да започнем. Абе, това е конспирация, защото... Тя няма, тя е куха, Луната е куха. Направен... Тя е не само, че е куха, но е направена и от сирене. Да. И при това холографско сирене, да. Да. Интересно. А ти каза, че, нали, примерно Китай и Щатите имат програма Обединено усилие ли е колонизирането и създаването на бази, или по-скоро всеки си има националистически подход за създаването на бази, всеки си прави отделни базички? Не е обединено усилието, за съжаление. Все още страдаме от един такъв... Карл Сейган много хубаво го беше нарекал шовинизъм. От гледна точка на тези неща, нали, всеки си мери силите с... Космически шовинизъм. Да, космически шовинизъм. Все едно, те... Например, американците към всяка една мисия, примерно като пращат на Марс, да кажем, някакви апарати, обикновено тези апарати, които се пращат там, при тяхното спускане, при различните етапи от спускане, като се стигне до последния, се надуват едни огромни балони, които балони имат за цел да умекотят приземяването на дадения апарат, който ще бъде спуснат там. И между платнищата на тези балони обикновено се случва да слагат американско знаме. Нали, все едно там марсианците, като погледнат, ще видят, това са американци, тия не ги закачваме. Тия са нашите хора, тях не ги закачваме, да. Да. Все едно Вселената я интересува дали си американец, патагонец и така нататък. В интерес на истината, за мен понякога са малко смешни тия надпревари, но... Но замисли се, ако утре се окаже, че на Марс или на Луната има някакъв елемент, който е ценен за Земята, тези разделения ще станат много важни. Да, да. Защото някой трябва да бъде облагодетелстван. Ако всички са, хайде да се хванем за ръце, което е супер като идея на космическо ниво. Тогава възниква въпроса, у кого отива най-големия процент, примерно. Да, да, обаче имаме както на Земята, така и в космос. Имаме примери за това, че с обединени усилия могат да се постигнат. Да. На Земята Антарктида все пак е, как се води, като зона, която няма... Да. Политически интереси на която и да е държава, и както има и пък Международната космическа станция, която е обединени усилия между няколко нации. Как там може, пък за Луната не може? Струва ми се, че към Луната и Марс ще се подходи по-скоро както към Южна Америка през 17 век. Много е... Вече няма индианци на Луната, защото... Не знаем. Може да има. Да, може и да има. Иронично е, че когато пращат там Аполо 11 като каца на Луната, на една от плаките, която е закрепена отстрани на Орел, мисля, че се казваше, приземяващата се станция, и на нея пише «Идваме с мир», нали, докато междувременно американците хвърлят бомби върху нали, други хора. Така че тия политически игри са обидни от една страна, но от друга
разбирам защо го правят, тъй като сега в крайна сметка, както има една приказка, ти може да не се интересуваш от политика, но политиката се интересува от тебе. Тоест, в един такъв смисъл, ти може да не искаш да си развиваш силата, физическата сила, но в някакъв момент ще ти се наложи да я използваш. И по-добре да я имаш и да не ти се налага да я ползваш, така е, отколкото да я нямаш и да ти се наложи да я използваш. Тази връзка, ако забелязваш, сега малко влизаме в публицистика, но това е хубавото на нашето предаване, че сменяме жанровете. Последните една, две, може би пет години, бюджетите за космическа отбрана се увеличават зловещо на големите държави. Тоест в щатите се приема все по-мощен бюджет, който се нарича бюджет за космическа отбрана. Да, Space Force. А, така. Това е много странно, защото от една страна човек гледа и си казва, чакай сега, за какво се готвиме? За някаква извънземна атака ли? И после изтрезнява и си казва, не, не, готвим се за новия тип война, който може би ще се проведе в космоса и пак ще е между играчите на Земята. То е образно казано в космоса. Под Space Force обикновено се има предвид да се изпратят ядрени глави, които да бъдат в орбита около Земята. Да. Като това нещо позволява достъп на бързо доставяне на ядрена глава, да го кажем така политкоректно, бързо доставяне на ядрена глава, която да унищожи дадена цел за най-кратък период от време във всяка една точка от земната повърхност. Така че, ето имаше една приказка, гледат едни извънземни Земята и викат, абе, на тия, какво им има, що са насочили оръжията към себе си? Така че... No. По тази тема, между другото, защото знам все пак, че си и фен на научната фантастика, ако имаме един момент, който ни нападнат, технологията с която... Independence Day. Да, да. Технологията с която, нали, биха разполагали тези същества, би ли се доближава до нещо, което ние притежаваме като технология, само че нали, по-развита, защото законите на физиката, може би цялата Вселена са един и същи, би трябвало за цялата Вселена един и същи, така че... До толкова, доколкото знаем, да. Да, така че не би трябвало и тази да се горе-долу с някаква технология, която ние познаваме. Не е задължително. Всяка една достатъчно развита технология, както казва Артур Кларк, е неразличима от магия. Ако вие отидете при първобитния човек с стрела и лък и го убиете от разстояние, всички останали в племето ще си мислят, че вие сте магиосник и вие правите някакви неща, които никой друг не е правил. По същия начин имаше и много хубав епизод на Star Trek, The Next Generation с капитан Пикард, където без да искат те се издават, тъй като в Star Trek обикновено звездния флот, като намерят някъде някоя цивилизация, която е... Нали, така, не първобитна, ами в тъм, нали, в прохождаща форма, да го кажем. Те само наблюдават, без да се месят във вътрешните работи на тази цивилизация и гледат да са скрити, така че те да не знаят за тяхното съществуване. И един път се беше случило, че екипът на кораба Enterprise се бяха издали, че са там. И тази девойка, имаше там една девойка, която, тази, която ги откри, много се беше стреснало от тяхното присъствие и там започнаха да приемат кораба за божество и така нататък. Точно това ще те питам, основали са нова религия, сигурно, след като са... Да, точно така. Да. Даже имаше спорове, нали, на кораба Пикард и компанията му там спореха за това какво да предприемат, какви действия да предприемат. И бяха решили да вземат тази девойка и да я качат на кораба и да й обяснят, че те не се различават едни от други, не, че са едни и същи и че тяхната технология просто е много по-напред, много по-развита. И, така че за всеки, ако дойдат някакви същества, каквито и да са, те няма значение, вероятността изобщо ние да се разберем с тях и изобщо да имаме сходни технологии е почти нулева. Някой беше дал скоро и обратния пример, че ако дойдат извънземни същества, технологията им може да е толкова напреднала, че ние да не разберем изобщо какво се е случило. Но не защото са скрити, а просто да не оценим нивото на тази технология. Някой беше дал пример с туземци на остров, които намират Android телефон. По никакъв начин те няма да, той не разбира, че няма това е да разбира, че това е технология, която е 100 поколения напред в него. Тоест може да се случи нещо, което да мине нещо или да станем свидетели на някакво явление, което ни да кажем, ще ви дам неприлична технология. Една такава аналогия, като се разхождате в дъждовен ден, минавате покрай множество червей. Тия червей нас изобщо не ни регистрират като живи същества или изобщо като организъм. Даже не е сигурно дали ни виждат изобщо. По същия начин, ако
покрай нас мине нещо, което е много развито, ние вероятно, което не зависи от колко далече, никой не ни гарантира, че ние изобщо ще разберем, че някой е минал покрай нас или каквото и да било. В този смисъл Артър Кларк имаше една много хубава книга, бяхме си говорили веднъж, нали, с вас преди време, Среща с Рама, където един извънземен космически кораб навлиза в Слънчевата система и всички хора са учудени и шашнати и пращат космонавти да разгледат този космически кораб. И влизат вътре, наблюдават всичко и така нататък. Този кораб минава покрай Слънчевата система и си заминава без изобщо да обърне внимание на нас. Тоест, по същия начин, както ние не обръщаме внимание на червеите, така и онези не са обърнали внимание на нас, просто защото ние за тях сме черви. Така че има и този момент, че дори да мине някаква достатъчно развита цивилизация, дори ние да разберем, че е минала такава, такъв организъм или толкова напреднали извънземни, вероятността те да се спрати да искат да си говорят с нас е почти нулева, тъй като те може да сметнат, че сме като гълъби, че дори да си говориш с гълъба, той не очакваш от него отговор. Нека в тази връзка да те питам един малко по-философски въпрос. Смяташ ли, че като цяло от просветлението насам и движението на рационалната мисъл, рационалното мислене в света последните векове ни е докарало до положението да сме малко арогантни, да си мислим, че можем да прозрем наистина тайните на Вселената и начините, по които битието работи? Разбира се, още в... това е даже много старо прозрение, даже още преди, всъщност знам дали преди просветлението, Милтън, когато си пише Изгубения рай. На ръба. Да, някъде там е. Той, Луцифер, го дава като въплъщение на разума на човек. Че не че има нещо лошо в разума, но че трябва да внимаваш какво поставяш на върха на ценностната си система. И именно той в тази творба Изгубения рай, той поставя Луцифер като въплъщение на разума, което се самопоставя като цар на всичко. Да. И в този смисъл просвещението наистина води до, от една страна води до хубавите придобивки, които имаме научни, но от друга все повече и повече губим, така да се каже, смирението, от гледна точка, губим смирението, което хората преди са имали, когато са гледали космоса. Тоест, вместо ние да... Много е привлекателно в наши дни да гледаме назад във времето и да казваме, вижте, ние хора, те нищо не са знаели, те не са имали никаква представа как работи света и така нататък. Но поради някаква причина тези хора са знаели как да уважават природата. Знаели са как да уважават света, в който живеят. Дори знаете, примерно индианците имат ритуали, когато убият някакво животно, те се молят за... И религията има анимизъм на всичките древни цивилизации, които е уважение към предмети от природата. И това нещо показва, че онези същества, хора, че онези хора на прави дяволски рационализъм. Това е Фройдиан слип, фройдиско такова изпускане. Да. Че това показва, че онези хора са се възприемали като част от света, а не като нещо отделно. Докато ние по-настоящем се възприемаме като нещо отделно от света. А това не е така. Ние сме част от този свят. И ние трябва да подхождаме с точно това смирение. Скептицизъм. И скептицизъм, точно така. Но най-вече скептицизмът, нали, много често виждате разни рационалисти, нали, крайни рационалисти, които се усъмняват във всяко нещо, което някой твърди, но не се усъмняват в самите себе си. Точно така. И точно там трябва да бъде съмнението. Не в... не просто в нашата способност да учим неща за света, но ние трябва непрекъснато да се съмняваме, че изобщо имаме капацитета да разберем това, което идва към нас. Тоест не да вярваме, че всичко, което дойде в нашата посока, ние ще го разберем. Да. Има неща, които знаем, има неща, които на този етап не знаем, но можем да разберем, но има и такива неща, които вероятно никога няма да разберем. Тоест съмнението е ключето към всичко и смирението. Съмнение, смирение и въображение. Като заговорихме, в края на разговора няма как да те питам, като заговорихме за философия, знаем, че от историята знаем, че много хора, които са занимавали с наука, много от уважаваните хора, които занимават с наука, отиват в един момент в философията, започват да занимават с философия. На какво го отдаваш това? Отдавам го на това, че науката е част от философията. Ние не можем да правим наука без да правим философия. Имаше Ричард Файнман, беше дал една аналогия.
Нали, според мен, ето тук се прокрадва, нали, неговата арогантност към света, когато той отговаряше на разни въпросчета и го бяха питали какво мисли за философията на науката. И той даваше пример с науката за това как летят, за това как летят птиците. И казва, една птица няма нужда от такава наука. Нали, демек ученият няма нужда от философия на науката, защото той така или иначе прави наука. Да. Това е така в един смисъл, но ако човек има желание да разбере същността на Вселената, той иска не иска, трябва да си задава въпроси за това как изобщо е възможно да има познание, как изобщо е възможно ние да знаем каквото и да било, тъй като никак не е очевидно. Самият факт, както беше казал Айнщайн, най-неразбираемото нещо във Вселената е, че Вселената е разбираема. Mm. И в тази връзка именно това е важното при един учен, че той в иска-ниска трябва да се занимава и с философия. Трябва поне да разсъждава в тази посока. Затова и виждаме всички, затова всички учени в миналото са в някакъв момент са опирали до почти езотерични. Точно това ще да бъде следващия ми въпрос. Това минава една крачка отвъд и много често големите умове на нашето време влизат в близък допир до мистицизма, езотериката. Да. Причината не е, че тези хора си губят ума или нещо такова, просто в някакъв момент се опитваш да видиш отвъд разума. Искаш да видиш дали има нещо, да напипаш някакви неща, които не можеш да напипаш с ума си. Точно така, такива неща има много. Аз не знам дали има, но надявам се, че има нещо повече отвъд това, което виждаме само с очите си. Този разговор ще е с продължение за 180 градуса, но последният въпрос, който искаме да ти зададем е как ти лично поддържаш своето физическо и ментално здраве. За ментално горе-долу ни е ясно, но как поддържаш физическото си здраве? В тези времена физическото здраве може да се поддържа само единствено с добре познатите традиционни методи. Рано ставане, рано лягане, закуска, обед, вечеря, тренировки и това е. Има една мисъл на Ницше, много интересна, цитирам по памет малко. Той казва, че ако човек не е в едно с физическото си цяло, всички други мисли и рационализации нямат никакъв смисъл, защото ти не можеш да ги поемеш дори в себе си. Елементарен пример, ако човек е гладен, нека да се опита да прави физика. Точно така. А за още такива яки епизоди на 180 градуса и на много други предавания от програмата на Code Health TV, отидете в YouTube канала. И бийте една камбанка. Камбаните бият. Бият за вас, бийте и вие камбаните.